Здравейте! Вие сте с 16-та новинарска емисия за учебната 2016-2017 година. Аз съм Преслава Иванова от 8-ми В-клас, а до мен е Димитър Стойнов от 10-ти В-клас. Днес в емисията ще видите презентацията пред Обществения съвет на 134-то средно училище, както и повече за отоплението в училище. Едно от нововъведенията от началото на учебната година в училищното образование е създаването на обществени съвети. Това са органи за подпомагане на развитието на училищата, както и за гражданския контрол над управлението им. Те се състоят от нечетен брой членове, като включват задължително един представител на регионалното управление на образованието, а останалите членове се избират от родители на ученици от нашето училище. Кога е създаден Обществения съвет и кои са неговите членове? Вижте отговорите, които даде за училищната телевизия госпожа Весела Пладъмова, директор на нашето училище. Кога бе учреден Обществения съвет на нашето училище? Общественият съвет на 134-то средно училище Димчо Дебелянов се учреди месец декември. И от тогава вече има своето първо заседание. Какви са функциите му по-точно? Разбира се, основната функция на Обществения съвет е да подпомогне взимането на решенията на педагогическия състав на училището, а те се отнасят до абсолютно всичко, което се случва в рамките на училището. Както до административното управление, така и до финансовото управление на училището, да има по-голяма прозрачност и яснота от изразходваните средства в училище, въпреки че при моето управление като директор през цялото това време на работата си с училищно настоятелство и педагогическия съвет и училищното настоятелство са запознати с разходването на финансовите средства в училище. Благодаря. И последно, какви хора и кои по-точно влизат в съвета като състав? 7 членен е състава на Обществения съвет. В него има представител като обществена личност господин Емил Кало, който е представител на партньорската организация ОРД, директор на фондация ОРД за България. И останалите членове на Обществения съвет са наши родители, които и работят в различни области. Госпожа Юлия Дандолова, която е представител на фондация Joint за България, също партньорска организация за училището. Имаме присъствието на професор Сачев, имаме присъствие и на представител на Министерството на образованието и науката и регионалното управление на образованието, госпожа Кристина Габровска и наши родители. Благодаря ви много. Само искам да допълня, че председател на Обществения съвет, това е госпожа Елена Гоцева, която е юрист по образование. А това е много важно за нас. Благодаря ви много. На 9 януари се състоя поредното заседание на Обществения съвет в нашето училище. На него се обсъждаха визията за иновативно училище и новите учебни планове за прием на ученици след 7-ми клас. На заседанието, освен членовете на Обществения съвет, присъстваха госпожа Весела Пълдумова, директор на училището, и госпожа Маргарита Левиева, председател на училищното настоятелство. Визията за иновативно училище бе представена от Ивайло Иванов в качеството му на ръководител на Центъра за високи постижения в образование. Той запозна присъстващите със същността на иновативно училище и обхвата на иновацията според рамка, която е наложена от Министерството на образованието и науката. Визията обхваща 5-годишен период, който се реализира в 2 етапа. Първия е в рамките на 3 учебни години и ще обхване учениците от 8, 9 и 10 клас, а втория – 2 години, като ще бъде насочен към гимназистите от 11 и 12 клас. Първия период се предвижда въвеждане на хибриден модел за обучение, като първоначално ще бъде въведен в 3 предмета, а през годините ще бъде разширен. Хибридният модел на обучение включва
работа с традиционния модел на обучение на така наречената класна урочна система, в който учителя преподава в час, учениците в къщи след това освояват материала и използването на нови виртуални модели на обучение, като в нашия случай ние ще използваме така наречения обърнат модел на класна стая. При него на учениците предварително се предоставя определен обем информация нова за запознаване, като тази информация обикновено е в различни медийни формати – видео, аудио, текст, изображения. След това в часа те заедно с учителя коментират това, което са видели, прочели или слушали и на базата на това учителя доизяснява или дообогатява тази първична информация, която по принцип трябва да бъде предадена по традиционният начин. Втория период на иновацията е насочен към въвеждане на нов предмет в 11 и 12 клас, наречен цифров дизайн и медии, който ще се изучава от учениците в профил хардуерни и софтуерни науки. Новия предмет цифров дизайн и медии, в него ще бъдат обобщени нещата, които в момента се учат по предмета технологии в профил цифров дизайн и медии. В него ще влязат нещата, които се изучават като 3D моделиране, дизайн на печатни материали, цифрови видеопродукции, в обема, в който се изучават към момента, защото ако нямаме такъв предмет, ние не можем да запазим този специфичен и уникален за нашето училище начин на обучение. Във втората част на заседанието на Обществения съвет, госпожа Пълдъмова представи трите профила, по които ще се приемат ученици след 7-ми клас от учебната 2017-2018 година. Те са чуждоезиково обучение, природни науки и софтуерни и хардуерни технологии. Членовете на Обществения съвет направиха предложение за изравняване броя на часовете по математика в 10-ти клас за всички профили с цел успешно полагане на национално външно оценяване. Това предложение бе гласувано и прието. Защо в училище е толкова студено? Какви са проблемите с отоплението и как бяха решени? Вижте в следващия материал. На 5 декември миналата година възникнаха сериозни проблеми с отоплението в нашето училище. Котела, който проби тръбите, димогарни тръби се казват, пробих. Беше направен опит да се запушат пробитите, но тъй като от парата, от всичко толкова беше устаряло, че се наложи да се подмени всички димогарни тръби, които са някъде около 93. Като едва на 10 януари тази година парното бе пуснато. Първо трябваше да се премахнат старите тръби, което отне 4-5 дни, защото сами ще видите, че не може не да отвориш гардероб и да си потърсиш блузата. Тук е, няма как да се влезе. И след това се започнаха заварките и така е. Зимната ваканция на учениците бе удължена с още 4 дни заради ниските температури в класните стаи. Какво ви се падна от баницата? Този въпрос зададохме на учениците ни тази седмица в рубриката Минутка за. От новогодишната баница ми се падна здраве, от питката на Коледа ми се падна пътешествие. Ами в баницата ми се падна дряново клонче за здраве и в питката ми се падна много работа. Ами много пари. От питката ми се падна паричката, а пък от баницата късмет шестици. Ами учение, кола, пари, всеки работи. Че тази година в училище няма да бъде мъчилище и че ще имам нов кемпар. Екскурзия. Падна ми се безгрижие, любов и джакпот. Любов. Да има много късмет. Да има нов домашен любимец. От питката ми се падна паричката, а пък от баницата ми се падна късметчето. Любов. Това беше всичко от 16-та новинарска емисия за учебната 2016-2017 година. С вас бяха Преслава Иванова и Димитър Стойнов.